Здравейте, аз съм Мария и днес ще си говорим за любимата ми маска от Sephora. Харесва ме много, защото почиства добре лицето ми, не го изсушава, напротив, матира го и след използване лицето ми е доста свежо и успокоено. Нанася се много лесно, аз използвам четка от изкуствен косъм за фондютен за тази цел, просто защото така ми е по-удобно. В бурканчето частиците изглеждат малко по-едри, но в действителност не са. Много лесно се нанася. Нанеса наведнъж и трябва около 10 на минутки, за да засъхне. След това я отмивам директно преди да влезна в душа. Доста бързо се превърна в мой любимец, защото има много приятен аромат. Всъщност за мен е приятен, за вас може и да не е приятен, така че ако сте решили да си я купите, определено и обърнете внимание преди това. Аз свързвам ароматът с море и с свежест и за мен това вече е една неизменна част от моята процедура преди баня. Определено я препоръчвам.